Здравейте, синигърчета! Днес е 11-тия ден от пътешествието Ясен глас. Вие харесвате ли синигърчета? Аз много ги харесвам. Те са едни малки птички, които често можем да видим в града и които много обичат да пеят. А днес ние ще си представим, че сме малки синигърчета и ще попеем заедно с тях. Готови ли сте? Хайде да започваме! Нашите синигърчета ще се разпяват със звук Вдишвам през носа. Устните са затворени и усещам вибрация в горната устна, в нослето. И към този звук ще добавим и гласен. А, е, и, о, у. Вдишвам. А, е, и, о, у. Чудесно! В нашата песничка ще имаме 5 синигърчета. Първото синигърче ще пее ето така. Правим човка от палец и показалец. Ма. Чудесно! Вдишвам през носа. Ма. Вдишвам. Ма. Второто ни синигърче ще пее с ричката ме. 2 пръста. Човката става по-голяма. Вдишвам. Ме. Вдишвам. Ме. И още веднъж вдишвам. Ме. И сега идва ред на третото ни синигърче, което ще пее с ричката ми. 3 пръстчета. Човката се увеличава. Вдишвам. Ми. Вдишвам. Ми. Още веднъж вдишвам. Ми. И сега четвъртото синигърче. Една голяма човка. И пеем с ричката мо. Вдишвам. Мо. Вдишвам. Мо. И още веднъж. Мо. Много добре. И сега дойде ред за петото синигърче, което ще пее с му. Отново с голямата човчица. Му. Вдишвам. Му. И последен път вдишвам. Му. И сега всички тези 5 синигърчета, когато запеят заедно, песничката става ето така. Вдишваме. Маме, ми, мо, му. Още веднъж вдишвам. Маме, ми, мо, му. И сега се опитваме 2 пъти с едно вдишване. Маме, ми, мо, му. Маме, ми, мо, му. Чудесно! А сега забързваме. Маме, ми, мо, му. Маме, ми, мо, му. Маме, ми, мо, му. Браво! Прекрасно направи песента на синигърчетата. А сега е време да залепиш стикера за ден 11 в твоя албум. Днес можеш да си пуснеш видеото още веднъж и да залепиш и втория си стикер. Чао! Мелодичен и весел ден!